на фона на съслужението между двамата патриарси, което е исторически акт, продължаваме нашата пресконференция на група български интелектуалци, на който на днешния християнски голям празник Кръстов ден ще отправим призив към България и света за запазване мира и предотвратяване на Трета световна война. Давам думата на Христо Танев, който е инициатор на пресконференция. Благодаря ви, българи и българки. Българи и българки, благодаря ви, че сте тук. Отдавна очаквах една и такава среща да стане точно в София. Причината е моето незабравно негодование срещу цялата тази античовешка политика. Колкото е античовешка, тя е и антихристиянска. Написал съм едно обращение, добронамерено обращение, призив до нашия президент и му предлагам кратък срок за промяна. Ние сме тези, които можем да носим в себе си оная добродетел, която е съществувала преди 2000 години. Това са ведическия тракийски орфизъм. Той е орфизъм, който е на щастливата тракийска цивилизация. Оказва се, че същата щастлива цивилизация е носена и от тоталитаризма, от тероризма. Това са посланията, които стоят в основата на християнството. Да го запомним за винаги. Имах много факти, които ни показват, че цялата тази ведическа култура се изразява в това християнство. Много трудно беше да го преосмислим, много трудно беше да го запомним, но трябва и да знаем. Да, имаме един празник, Петър Дънов, лечителна пророка. Този човек, това, което е предрекал, каза, какво ще стане и как ще стане, то вече се осъществява. Ние сме в един преходен период. Той започна от 1988 година и съдържа 4 седмици. 2016 година приключва период. До тогава, ако се избегне война, няма да има никога. Обаче, абсолютната среда, ще спомняте, 2002 година. До този момент имаше тържество на злото по света, до 2002 година. След това няма нито един позитивен за злото ход. Нещо повече. Помните, че до 2002 година България беше ограбена с над 300 милиарда материални активи. Помните го това. Сега, като го умножите по 1000, какво става? Трилиони.